И какво става, хора? Аз съм Итака 99 и днес ще играем, т.е. ще направя трети епизод на Clash Royale. Да. И да, кажете ми какъв дек да си направя. Ето го моя сегашния дек. Знам, слаб е, Кенън е слаб. Чакайте. Аре, престани, бе! Така. Да, отворихме екран честа, вече имаме Giant Skeleton, X-Bow и Goblin Barrel. Да, това са новите карти, също и ето тази Кенъна. Но той е слаб. И както виждате, съм на трета арена. Да. Този епизод мисля да гледаме, ето тук тези хората, които са се били на легендарна арена. Да. И нека видим как ще се бият, защото поне аз не съм правил такъв епизод за да гледаме хората как се бият. И мисля, че ще е добре, т.е. ще бъде хубаво да направя такъв епизод. Вау! Знаете, 13 левел. Аз си мислях, че може само 9. Хог Райдър е много добър. Един мой приятел от клана има. И аз му завиждам. Не, шегувам се. Да, и днеска съм много щастлив, защото днеска отворихме този клан. Чест. И направо не мога да търпа просто. Толкова съм щастлив и хайп. Да, ето този да спре. Този матч ще гледаме само и ще спирам клипа. То няма тук какво е интересно. Ще го направим така на по-бърз. Не, много е бързо. Така е на slow motion. Ето така е на нормално. Кажете ми, Кенън слаб ли е, добър ли е? И ми кажете как да си направя дека. Моля ви се, моля ви се. Този клип може да стане малко скучен, но не забравяйте лайк и субскрайб. Кажете също така дали да правя клипове на Clash Royale, на Clash of Clans. Защото ако ми кажете вие, ще си взема таблета, ще си го заредя, защото аз на този телефон нямам батерия, нямам място. И да. Айде да. Сега се връща. И да, тук съм, хора. Трябваше малко да спра. Това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Итака 99. Не забравяйте да го харесате и да го субскрайбнете. Аз бях Итака 99 и чао!